почивния ден на 8 декември претендиращите, че са собственици на общинска зелена площ и част от улица Сливница, водят работници и бетонират пътя, като преграждат и тротуара. Така автомобилът на Гергана Кацарова остава заложник, а преминаването на стотици пешеходци невъзможно. Същия ден майката на живеещата в края на залостената улица получава инсулт. Тя е на 90 години. Когато дойде линейката и не можеше да мине, те отвориха само тротуара и го оставиха, не знам, на милост или на някаква съвест, която заработи, да е отворен. Според мен това е едно голямо безобразие, лекара да мъкни с количка възрастна жена. Това е най-големия проблем тук. Според мен първо човещината, дето е отишла вече, и друго, пътя ни се загради. Няма къде да паркираме децата, няма как да ги пуснем тук да си играят. Седмици преди това същите хора са поставили лека ограда. Живеещите в района сигнализирали общината и полицията, но никой нищо не направил. От пожарната и ВИК им отговорили, че затварянето на улицата е невъзможно заради противопожарният кран и магистралния водопровод, които се намират под нея. От инициативния комитет за спасяването на зелената площ, която е единствена за три квартала, пускат жалби и в прокуратурата. От хората в квартала е събрана подписка около 1000 души за запазване на зелената площ. А сега жалбите, индивидуалните или семейни, са за освобождаване на улицата. Да могат хората спокойно да се движат тук. Разказват ни, че става въпрос за наследници на някогашна земеделска земя, които си искат имота. По думите на хората в квартала обаче, ограденото място въобще не е възстановеното. След жалба на Кацарова, съдът в Асеновград преди години определя, че теренът е на друго място. Но окръжен съд Пловдив излиза с определение, че земята е това. Така миналата година претендиращите за собственици дори получават право на строеж от Общинския съвет на Асеновград, които обаче тази година отменят това свое решение. Те се изваждат натурален акт за собственост, в който е писано, че са в квартал 259, който е горе, той е бил от ТКЗС, което се възстановява. След което 2002 вадат една скица, която фактически е за квартал 259, който е отсреща, но изработват изневиделица върху тази улица и върху зелената площ и започват да ни притесняват. От прокуратурата съобщиха, че вече е образувана проверка по случая и ако се открият данни, ще бъде образувано досъдебно производство за самоуправство. Кметът на Асеновград коментира, че общината е действала в рамките на закона и две проверки на администрацията установяват, че леките заграждения били законни, а бетоновите незаконни. Имало обаче срокове за премахването им и трябвало да се изчака. Тази улица, която вие наричате улица, е всъщност част от улица, която я няма в регулационния план. С влязлото съдебно решение този имот е собственик на определени лица, но остава неурегулиран. С него обаче като собственици могат да се разпределят тези собственици, както преценят. Хората са категорични, че ще продължават да се борят за запазването на зелената площ, която майките от квартала искат да се превърне в детска площадка.